Здравейте, майци, днес откринах едно колело. Няма, майци, това е едно легендарно колело и на един много добър карач. И това е Владкича DH. Ела тук е. Ето го Владката DH. И той ще ми убия колелото, ще го кара на смървате, ще лети с него някаква. Направихме един баефтер. Аз му дадох електричката да кара. Той каза, че за една седмица ми да карам пропейна. Ще ме съм с моето колело, защото в момента е много разбито. Бяхме на Златица и скочим предната капа и... Трябва се бъде потъхвам. Чакай, приятел, ще ме блъснеш. Колелото ми в момента е много разбито. Трябва и на сериозация и затова сега ще карам пропейна преди съзнанието от лоша е Златица. Айде се чуем после, когато отидем горе на спректа към Дъбра. Ай! Ей, бача на момичета. Да го попитам, вие педарази ли сте? Само малко. Малко. И бете ли са взаимно? Понякога. Да. Понякога. Маяци, качваме се на дерето. Ало, Жишка! Правише? Каш просто от колелета с Златица. Да питаме на работа. Качваме се на Дъбра, се отключим горе от спректа Маяци. Сестринка ще ми много трудно. На мен вече ме паднала батерията също. Така, откраднах му камерите за да влогвам, защото той е малко новобранец и не знае как се прави тези работи. Значи сега е ейгана тук, катерим към диренцето. Вижте и този дебелия. Искам да покажеш. Майко! Чакай! О, няколата чакаме. Тей. Ето го, този, който си взе нов наградник. Дай за малко. Кажи къстама. Дай малко. Ти работи. Къстам. Защо къстам? На връчната обратно. Докъде бях стигнал? Ей, този си взе нов наградник. Този също. Ма той никога не се е включил в YouTube. Аз и вече съм с нови. Аз бях с един на Alpine Stars. Днеска ми дойдоха на лакътниците. Ма какво е? И... да, сега Кикума напомня. Значи, сега в момента си е откраднал колелце, пропейн. Коя година е това пропейн, бе? 2024-та. Пропейн мулет с басяката вилка и басякия шок, с малите така лаба. Защото лайтето, То лайтето голямо качество, ама той... Лайтето, ама лайте. Не се знае границите с този дебелия. Не се знае собственика. Това мулът е 27, 26, не? Давай. Работи. 20 И ще се включим вече с този дебеля на палетика, че ходим да скачаме. И до там, ай, чао! 5 minutes later. Few moments later. Само толкова! Ехе. Отиваме за едни палетки. Чакай. Аз ще купя твоите, ще бартим вилка. Да, ще бартим вилка. Готов ли си утре? Да, е. Ай, базари. Маля, как си я тия? Майко. Маяци, тук сме за засилката за гапа с Марти Парти. Здравейте! Ще ли го дигнеш малко това GoPro, не ли надолу? Я го знам. Айде, той ще
Защото ще се вижда повече бара, отколкото по-напред. Дигни го малко. Вдигна го е. Колко? Така. Що скал. Забрани на Кико. Ай. Оп! Оп! Мале хора, с това пропеен за първи път, че скачам гапа. Много съм насран. Идвам тука. Хоп! Майко! Ужас! Насрах се! Първият път не беше толкова добре на гапа. Ма сега видим за втор два дали сега е нещо по-добре. Даваме си маската. Да закучим. Ай, безвърни май се. Оп! Майко! Добре, този път беше по-добре. Нямаше прилетане. Ай, безаварин. Ай, безаварки. Ай. Безаварки, Саша, безаварки. Ай, немайте. Ай. Пусни ме малко, ако искаш. Дай, ще пусна лекичко. Ай. Ай. Аз се чух по-добре. Да, на малък ти кам, дай му Кико! Пускайте Саша Лана на моята баница не е вибала. Готови ли сте? Не. Снима ли? Да, снима. Хубаво. Айде, чакаме само порти. Айде, без аварийно. Майко. Ужас. Ай, безаварийно. Ама аз кажеш карамбал, някакво дам. Тази предната спрачка, не? Няма да почна направо. Ще ме фърли от колелото, а после ще ме трепи. Майко!
На куча. Майко, ни. Аз бах. Ако имаш клип, пращай. Да бе. Ще спираме ли долу или? Не, давай направо там спасвам. Направо спасвам. Хубаво. Айде бе, Зарин. Слушайте на гаража, може да се... Майко, това колело изобщо не съм усикнал. Ако падна някъде, Владо има две причини да ме трепи. Едната причина е, съм с неговата камера. Ето! Пак ще ме падна. И не мога сега да закуча. Направо си и баба меча. Тук ще карам малко по-баничко, защото карам в мета на маги. Тук ни всочи от гумата. В мета карам на маги. Стремя се да я падам, защото нито камерата е моя, нито колелото е мое. Ще стане много забавно, ако не ще чупя. Вече чувствах да я кажа, това протеин се усеща много хубаво. Ама Владки ще като цяло се знае работата. Той се го карат по-добре. Аз съм за лайке маяци. Заболяха ме ръцете. И да е батопън. Това ми е най-балната стара. Аз пак стара. Съплясна простата. Това ми е силно най-балната. Спасвай. Дед мой иде тако. Майко, тия спирачки ще ме фърлят някъде от колелото. И хора. Тук минал. И това е маяц. Само да отим за един трапез, за да метнем. Ай. Имаш китка? Какво? Имаш китка! Дай. Давай. Хубаво. Ай бе, Зарин. Ко? Малко тъй. Направо, давай, направо. Няма спирам. Газ. Върти. Дай му газ на това пропит. Еба това пропит много вари. Давай, има инерция. Ма кое? И тъй, маяци. Това ще е края на това видео. Надявам се да ви е харесал. Айде другия път. A few moments later.